por outro. Ih, meteu um leão! É que eu quero uma pequena chance de encosta de cana para mais piumi. É da puta, tem uma capa informada de essa para esse peste, tu? И представлявам Българската испанска асоциация в Мадрид за интеграция и развитие. Искам да ви поканя на изложбата на 12 май. Ще има официални гости. 12 юни. 12 май мина. Да, 12 юни. Това е което мога да ви кажа. Ще ми интересува много, ще има коктейл и така. Добре дошли. Часа. 11. 11 сутринта. Къде ще бъде? Тук. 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 Ще бъде. Добре дошли. А експонатите вече са подредени, очакват ви още изненади. Така разбрахме 12 юни 11 часа тук. Отново крупна